Днеска даваме първата си пресконференция за 2014 година. Продължаваме да изпълняваме нашите ангажименти в посока да ви информираме за това, което сме, за това, което се случва и в Народното събрание и относно нашата работа на територията на Русенския регион. Днескашната пресконференция ще бъде насочена основно към парламентарните акценти и предстоящите събития по отношение на мерките, законодателната инициатива в социалната политика за обещано, изпълнено от управляващите. Светлана така ще ви информира за някои неща. Десислава ще говори за последните събития и мерки, които се приемат от парламентарната група на политическа партия ГЕРБ, акцентите върху избора на главен съдебен инспектор, за изборния кодекс. Аз в началото, в рамките само на няколко минути, ще маркирам някои бележки по новия проект на закон за Министерството на вътрешните работи, за недоносчетата, които се предлагат в разузнавателната общност, със създаването на борд на разузнавателната общност. Няколко думи по проекто закона за МВР. На първо място от този проект закон прави впечатление отсъствието на основни дейности и структури, които в момента са регламентирани в сега действащия закон. От 28 от основните дейности, които сега фигурират, са останали само 7. Като в проекта не присъстват основни структури като български документи за самоличност, национална система 112, международно оперативно сътрудничество, международни проекти и още ред, да не ги изброявам всичките. За да има един стабилитет, за да има една сигурност, следва тези дейности и структурни звена да бъдат регламентирани в законов вид, както е досега, а не да бъдат, както се заявява, регламентирани с акт на Министерския съвет правилник, което означава, че могат да се променят когато има желание. Така че не е нормално с такъв нормативен акт да се променят тези основни структурни дейности. В тази посока можем да кажем, че този проект нарушава градения през годините стабилитет на отношенията вътре в системата за сигурност. Другото, което прави впечатление и е важно, така да го знаете, това е, че се вижда една тенденция на нарушаването на баланса относно назначаването на висши професионални длъжности в сектора за сигурност. Повече от 10 години по отношение работа в този сектор, тези назначения ставаха по процедура, която даваше възможност да се изгради един баланс между отделните власти. Първата възможност, както знаете, в началото на управленския мандат на Тройната коалиция, бе отнета възможността на президента да назначава с указ председателя на ДАНС. Следва вече можем да го наречем нов рецидив в проекто закона главният секретар на Министерството на вътрешните работи да бъде назначаван от Министерски съвет по предложение на министъра на вътрешните работи. Аз смятам, че се очакват и ще последват промени в други закони в сектора сигурност, точно в тази посока.
така че ръководни постове в българските разузнавателни служби ще се назначават само политически лица, а не професионалисти, не хора с сериозен професионален стаж и добра подготовка. И след малко ще маркирам точно в тази връзка, но искам да кажа и третия акцент, който е важен от тези промени, които се предлагат в новия закон за МВР. Това касае разделът на полицейските правомощия. Видно, като се погледне, те в сегашния закон са регламентирани, доколкото се сещам, член 61, 62 и 63 от действащия закон за МВР са регламентирани полицейските правомощия. Привидно сега в промените се вижда, нали, че няма увеличение на полицейските правомощия. Но аз смятам, че това е само привидно, защото се вкарва една такава промяна, че по предложение на основни структурни звена, разбирайте основни структурни звена, например областна дирекция на МВР, министъра на вътрешните работи може да въвежда временни ограничения, свързани с застрашаване на националната сигурност или обществения ред. Сиреч, министъра на вътрешните работи може да забрани, когато се иска, един протест. Протеста де-факто не е регламентиран в нито един закон. Тук става въпрос за закона за митингите, събранията, демонстрациите, по който се уреждат тези публични прояви. А виждате, че в съвременните форми за комуникация, чрез Фейсбук, чрез интернет, как може да се организира едно бързо събиране на група от хора по електронен път. Така че това са трите основни неща, които будят за мен недоумение в този законопроект. И ние в комисия и в зала ще бъдем особено критични и ще направим нашите предложения в тази посока. По отношение на това, което казах, че се отнемат правомощията на президента и се нарушава баланса за предназначаването на ръководните служби в ръководните постове в разузнавателните служби, тук искам да цитирам и поредното безумие, което излиза на преден план. Разузнавателният борд, който ще поеме контрола над всички спецслужби. Така че намерението на правителството да създаде този борд, в него, както извежда работната група, която работи в тази посока, ще има звена за координация и анализ. Към момента има действащ съвет за сигурност към Министерския съвет, което е напълно достатъчно да анализира, да обобщава, да координира всички действия на разузнавателните служби. За нас това е поредно раздуване на администрацията и особено пък след вливането на Главна дирекция борба с организираната престъпност в ДАНС и създаването на Агенцията за подслушване ДАТО. На всичко отгоре, освен това, което чета от сайтовете, ще бъде създаден и Национален център по сигурност, който по своите функции ще бъде нещо като специална служба, която да бъде подчинена пряко на премиера. Така че тези неща са изведени в проекта за нов закон за национална сигурност. Аз смятам, че самото заглавие нов закон за национална сигурност не е удачно, защото националната сигурност тук включва всичко. Включва здраве, всичко включва сигурност в енергетиката,
ключово във всяка една сфера. И това нещо е изведено в националната стратегия за сигурност, която 2011 година беше приета с пълно единодушие от всички парламентарни групи. Така, толкова от мене. Давам думата на Светла да каже няколко думи за обещано изпълнено.